дете. Аз съм Рая Големанова. От 12 години се занимавам с актьорско майсторство, което от една страна ме кара се чувствам малко старичка вече. Участвала съм в предаването Яко, Малкото голямо четене, в Открадна живот. Снимала съм се в реклами, озвучавала съм. Освен това имам диплома за манекенство от Sivet Fashion. 10 години имам опит в класическия балет и съм участвала в концерти на Веселин Малинов, Софийската филхармония, Виенски балове. Мога да говоря английски и японски. Японският е моята голяма страст. Започнах да го уча, когато бях първи клас и от тогава наистина има дни, в които по 18 часа на ден уча само японски, защото това ми е наистина като хоби, като някаква огромна цел. Имам интерес към културата, чайна церемония, калиграфия, ходя на такива курсове, наистина е много, много интересно и екзотично. Уча език с голямо усърдие, искам да стана като японци, така усърдни, работливи, трудолюбиви. И да, това е от мен и ще се видим скоро.